Отново жестоко убийство в Перник. 32 годишен мъж от града застреля майка си и баща си. 19-годишно момче уби 15-годишния си приятел. 45-годишна жена беше намерена с прерязано гърло тази сутрин. 59-годишният Маноил Манолов, който беше хванат в дома си с две чисто голи момичета на 12 и 14 години. Детето е било изнасилвано от баща си близо 2 години. Смъртта на студентката Радостина Евтимова е настъпила по особено мъчителен начин. Доживотна присъда за 21-годишният Георги Цветанов. Варненският окръжен съд произнесе присъдата за убийството на студентката Радостина Евтимова. Никой няма да ми върне детето. Времена на война, но не на фронта, а по пътя и на улицата. Колко братя и сестри умиращи по пътищата, пред дискотеки, малки тъмни улични пътеки. Загуба голяма, предхождаща нечовешка рана в душите на майките и бащите без утеха. Думите съжалявам за децата ти, няма да ги върнат. Ако беше казал спри, аз ще карам пил си. Сега нямаше да се чувстваш все едно, че някого убил си. Ръките от сълзи и дозината прегръдки винаги безсилни са срещу това, че няма повече да чуеш майко обичам те, ела, майко обичам те, ела, майко обичам те, ела. Стаята без теб е празна, пълна с плакати, брошени играчки, но къде е дъщеря ти? В дървена кутия за това, че някой шиба, някой обича скоростта, а присъда недостатъчна. Младо повлияно от поколение от наркотици, алкохол се самоизтребва и няма спирка. Керванът си върви, брати и сестри умират, а родители сълзи от стинки на децата си изтриват. Няма да сме хора, ако душите ни чужда болка не попиват. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Нека да сме ангели, добри сред дяволи, създали тези времена на война. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Избърши студените сълзи, болката му сподели, а сега кажи, боли нали? Не иска повече да слушам новините. Гайка Салив съобщава за поредният убит. Бемушкам взривен, застрелян, блъснат, ограбен, измамен на лице, обществен геноцид. Що за зверове изнасилва 3-годишни мамка, чудовища на глада, изгорете. Бебета продавани по интернет от родителите си, не искам този свят земен ад. Педофили на свобода обикалят, а малките сестри мълчат. Сковани са от страх, защото нямат гръб. А ти глупако, пребил си жена си и детето си. Мъж ли си? Очите да затварям, ти луд ли си бе? Сърцето си отварям, боли ме. Питам аз къде е този Бог, който грешните постъпки уж не казва. Нима си просто икона на стената ми, която вечно си мълчи и нищо не ми казва. Пак мълчиш. Виж пръстните гробове на невидни малолетни жертви, как един от тях живот съсипва всички други около него. Под качугата смъртта не пита, виновен или не, прибира ти отлита. Щом си пил не карай, яростта забрави, за хищници внимавай, на доброто се ослани. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Нека да сме ангели, добри сред дяволи, създали тези времена на война. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Избърши студените сълзи, болката му сподели, а сега кажи, боли